Виж един от нашите обекти в Белчин бани. Тук грундирахме бетонния покрив и положихме един пласт битумна хидроизолация. След това монтирахме гредите и между тях положихме каменна вата. Затворихме покрива с ламперия и положихме мембрана. Направихме двойна скара от летви и наредихме керамидите и снегозадържащите елементи. Разбира се, монтирахме и всички улуци, водостоци и обшивки. Обади ни се за оглед и оферта. Елит Строй МТ. Градим доверие и домове.